И така, мина повече от месец, а драконът така и не се завърна с обещаното съкровище. Кралят отиде лично до Хам, за да изчака завръщането на чудовището с златото. Но когато подлият звяр не се появи, кралят се вбеси и тутък си изпрати горкия Чанс да търси змеището по планините. Да, нали? И като се върна, ще завари къщата и стопанството съсипани, по дяволите всичките дракони. Къде ли е това куче? Няу. Да не го случайно да търсиш мен? Не, разбира се, не. Кой можеше да предположи, че ще те видя тук? Просто си летях, не пазя. Значи и двамата сме имали късмет. А знаеш, този път удоволствието е мое, защото аз те търся. И нещо повече. Имам да уреждам с теб една сметка. Няколко сметки всъщност. Ти, да не си дошъл да ме убиваш! Добри ми стопанин. Не, нищо не съм казал за убиване. А тогава какво правиш тук? Какво ще кажеш за обещаното от теб? Парите, златото, нещо, а? Какво да кажа? Закъснях близо цял месец. Просрочи плащане. Аз дойдох да прибера дълга. Трябва да ми се извиниш за всички неща и всички грижи, които ми създаде. Прав си. Имаш право. Ще ми се, все пак, да не си бе правил труда да идваш чак до тук. Нямаше. Сега вече трябва да ми дадеш абсолютно цялото си богатство, без повече пазарлъци. В противен случай ще намериш смъртта си и ще окача кожата ти на камбанарията в село. Това е жестоко. Сделката си е сделка. Добре. Плаща. Не мога ли все пак да задържа поне един-два пръста на мъничко злато за дребни разходи? Не, нито дори едно пилинчено копче. Ето. Как така? Това не е половината от обещаното. Нито пък смея да твърдят половината от това, което имаш. Разбира се, че не, но не мога да изнеса все пак всичко наведнъж, нали? Добре ми, иди. Готов съм да се закълна, че и на два пъти няма да успееш. Влизай отново и излизай с двойно по-голяма бързина, за да не опиташ острието на опашко убиеца. Добре, хайде още и веднъж. По-бързи, това е. Бърз съм, дали съм прекалено бърз, дали съм бърз. Питам се, кой ще пренесе всичко това? Помисли си купилото. Падна ли ми купилото? Падна ми купилото. Това много се чува. Дукатите ми дъщеря ми слава. Не се безпокой, миличка. Ще накараме старото змеище да пренесе това. Милост, ако трябва да пренеса всичко това, то ще бъде равносилно на смърт. Не бих могъл да вдигна до кисийка повече, дори да ме убиеш. Какво да не видим още кисийки вътре в пещерата?
Да, има. Има само толкова да запазя уважението на околните. Но, ако ми го оставиш, ще бъда твой приятел за винаги. Ще отнеса цялото това богатство пред теб. До почтения ти дом, а не... А не, например, да речем, до кралския палат. Поне не чух, че кралите при нас не иска пари. Нещо повече. Ще ти помогна да го запазиш. Добре, звучи интересно. Чакай да помисля. Ти съгласна ли си? Да, съгласни сме. Окей, бива. Айде, взимай кесиите. Айде по-бързо, бе. Айде. И така, драконът и Джайлс живели щастливо до края на дните си, в прекрасно разбирателство, а кралят не получил нито стотинка.